Остана да видим до последно изпълнение. Искам да чуя всичките ви бурни аплодисменти, викове, крясъци, ръце, крага, каквото може да вдигате горе за последната група. Имате ли сили? Добре, няма нужда от втори път. Сега ще на сцената ще се качат група с много високо напрежение. High voltage! Аплодисменти за High Voltage!